В районно управление Черпан получено съобщение за това, че 65-годишна жена от града е била въведена в заблуждение от неизвестно лице, обадило се на домашния телефон по схемата съдействие на полицията, при което същата е предала сумата от 820 лева, златни накити и 13 броя монети евроцента с различен номинал на непознато за нея лице. От проведените бързи оперативно-издирвателни мероприятия са установени лицата ХАИ на 33 години от град Харманли и 29-годишната ЕМА от град Свеленград. При извършен личен обиск на ЕМА в нея са мерени гореописаните пари и вещи. Те са задържани за срок до 24 часа в районно управление Черпан. Работата по изясняване на цялостната престъпна дейност на лицата продължава.